днес се видим. Добре. Когато топката на Боби, Мони и Митко ги отвежда до пейка, на която стои портмоне пълно с пари, никой от тях не предполага, че това ще направи приятелството им още по-силно. Мони, Митко, елате! Щом видели парите, веднага решили да отидат в полицията. По-добре сега да ги вземем и да ги сложим някъде, да не би някой да дойде и да ги вземе. И после предложих да отидем в първо районно и там ги предадохме парите. Децата дори не преброили банкнотите. Като ги преброим и ако дъхне вятър, може да излетят. Не бяхте ли изкушени от тия пари? Аз малко бях изкушен, но се колебаех и ги върнах, нали. Си знаех, че това е правилното решение. Какво може да си купи един човек с 1040 лева? Телефон, Xbox 360. 3 Xbox-а, един телевизор. По пътя до първо районно, тримата се редуват да носят портмонето и документите, които са забравени до него. Говорихме си да не ги изпускаме, да не ги загубим. Момчетата предават парите на инспектора Ани Костова. Тогава разбират, че всъщност връщат 1040 лева. И малките бяха големи сладурчета първо. Влезнаха притеснени, но след като разказаха, че са намерили парите и че идват да ги предадат, ги похвалих. И те така придобиха смелост вече и усетих гордост в тях. Взехме по един круасан, почерпихме и като им казахме, че това е награда от първо районно. Малко по-късно собственикът получил документите и непокътнатите си пари. Записал си имената на децата и обещал да им благодари лично.